Който иска да не ме чува, да не ме слуша. Що за капризи имате? Моите песни, така съм пяла, иначе съм пяла, моите песни не можете да слушате, това било така, това било така. Кой ви кани, бе? С бъклица да ви кана, с винци, да ви правя баничка. Ходете си из интернета, штракайте си каквото искате. Надувала съм главата, на кого на сила не мога. Който иска го слуша, който не иска се заминава. Я ли злобейте? Няколко умните тук, където ви правят хората клиповете. Не е ли ви срам? Такива като Иска, като нейният там Антуан. Не ме интересуват вашите расови неща. Нито па ще ме плащате повече с съдилище и с всичко. Това е глупост. Какво искате от мене? Кажете какво искате. Искате да ме няма. Споко почакайте, по-стара съм от вас. Ще живеете повече от мен. Това не ви ли е достатъчно? Мисля, че ви е достатъчно. Но не. Злобата във вас напира и някой все ще ми я сервира. Аз стига вече. Гледайте си в вашата паница. То не беше изтривани, то не беха доклади, то не беше, не знам какво не беше, бе. Побъркахте и самите управители там на Ютуб, бе. Пъхали сте се вътре с връзки няколко човека и от България. Спрете се! На колко години съм? Не мога да правя кариера, споко. Нито мога да влеза в тъпия ви интелект или в Пайнер там и другите порно компании. Под нивото са ми. Не, няма да стане така. Давайте ме където искате. И спрете с заплахите. И най-вече да обиждате и дъщеря ми. Ако нямате деца, ясна ми е работата. Но ако имате и правите тия кощумства относно моите деца, пък и малкото, дюстабан ще го наричате, дъщеря ми, кой знае каква била там в Пайнер, прогонили е така. Какво да прави в това порно там, бе? Какво да прави? Да се съблича като Галенка и другите ли? Ма вие ли сте добре, бе? Много ми моля и Ютуб да ме чуят най-сетни, да спрат да ме трият. Кой штракне там, кой циганин българин мини натисни копчето и се оплаче от мене. То профил не бил на Анита, па бил на Иванка, па не бил на Стоянка. И аз се вижте вие по колко профила имате, бе. Погледнете се, бе. Не е ви срам. Просто съм отвратена. Отвратена съм. Не ви интересува. Като не ви интересува, къде ми са ровите? Не ви интересува дали съм отвратена, дали не съм, какво правя, що правя. Тогава, викаш, пупайте си. Самочувствие съм имала. Вие какво искате да лаза като червей, като гнида? На какво? На петте си висши образование, на таланта си, на дарбите си, това да мога. А какво не ходят до интелектите да ми правят клиповите? Айде, моля ви се. Изприбихте се, завиждате си помежду си, изядохте се за някакви кошови книжки. Певачките пък се обиха да крадат гръцко, сръбско и така нататък. Интелект пече правят клипови. Какво правите, бе? Направете го така в домашна обстановка, без нищо. Без никакви техники. Да ви видя, хайде, де. Да видим тогава дали ще бъде 100% чисто пеене и свирене. Вие ще ме учите мен. Аз съм вокален педагог. Освен певица. Освен инструменталист. Последно заявявам, не ми закачайте децата. Там вече става дебело. Да, тълкувайте го както искате. И ако имате деца, мислете, че то се връща и на вашите. Това не е злоба. Това е отбрана. Отбрана. Няма да намесвам Путин и политиката му, дет се отбранява той или напада вече, защото се отбранява. Това не. Това е моето лична отбрана. Майка съм. Майка и от тези истински те. Чао!